да видя набързо само кога им пристигнат само ние. Хубави цветове и форми, че ме кефят малко при драйверите. С една ръка, така става. Този цвят е търпач. Пинхед с розова глава, зелено тяло, корено от цвета. Това просто убийца на шугун. Много красив. Не видим друго. Опа, още там. За това кружка кажеш. Трепач. Пин Тайгър УВ. Ами толкова стига. Преди имах повече, сега с 4 мисля, че е добре.